Здравейте! В днешното видео искам да ви покажа един удължител за 16 волтовата акумулаторна ножица на Total, с който ще ви е по-удобно да режете високи клони, без да се налага да се качвате на стълба. Самия удължител е с дължина 1,7 метра. Може да се удължава до 2,20. Ето по този начин. Много бързо става. Като самата ножица се слага тук, след малко ще ви покажа как, и след като я сложите, вече от този спусък тук работите с ножицата. Така, сега ще ви покажа как самата ножица се слага в удължителя. Като за начало, тук трябва да махнем капачето на тази букса. В нея ще сложим конектора на кабела, който стига до спусъка, за да може вече да се управлява ножицата през спусъка на удължителя. И трябва да сложим ножицата в това гнездо и да закачим конектора към ножицата. Ето. Слагаме конектора, слагаме ножицата, тя си ляга тук в гнездото и завиваме болтовете. Като, ако искаме да заредим батерията или да я сменим с друга, трябва да развием всичко това и да махнем ножицата, но ви гарантирам, че с една напълно заредена батерия може да направите над 1000 сряза. Така че това няма да се случва много често. И ето, ножицата вече е готова за работа. Като когато е сложена на удължителя, вече няма нужда, понеже тук губите бутона за включване, вече е недостъпен, но няма нужда той да се включва. Самия удължител, когато се сложи ножицата на него, просто натискате спусъка и ножицата работи. Първо има и този предпазен бутон и ножицата работи. Сега по принцип този бутон, когато работите, ако работи с лява ръка, не е много удобен. Той е правен за дясна ръка. Това е един недостатък. Ето, с дясна ръка по-лесно се работи с палеца, като натиснете. Но с лява ръка е една идея малко по-неудобно. Това е като недостатък. И това е. Лесно за употреба и много удобно. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието.